Часовия Фред. Ура за мен! Книгата на световните рекорди. Вода след Бърни. Да, господин Бинго. Благодаря. Здравей, Бинго! Добре ли си? Честно казано, Фред, малко съм нервен. Сервирам на първата си известна личност. Известна личност? Тук, на остров Плодова салата? Трябва да се контролирам! Може ли да стане по-неловко? Привет, приятели, как е? Момчета! Бинго носи вода! На известна личност! Да станем папараци. Момчета, моля ви, много е важно. Ще сервирам на Рипли Ван Райпен. Съжалявам, че чакахте. Защо се забави? Искаш да ме превърнеш в сушен плод ли? Аз... Рипли Ван Райпент! Онзи Рипли Ван Райпент! Не мога да повярвам! Това е велик момент за мен! Боже, Рипли Ван Райпент, това е чест. Вече няма да си мия ръката. Господин Райпент, не мога да повярвам, че съм с теб. Чест е да ти стисна крака. Рипли Ван Райпент! Каква тръпка! Каква чест! С какво? Си известен? Той е авторът на книгата за световните рекорди. Разбира се! Знаех си, че ми е познат. Използвах книгата ти да постеля клета. Имаш снимка на корицата. Ще ми подпишеш. Кой е този орех? Кокосовия Фред! Ще напишеш ли? С най-добри пожелания, Рипли. Благодаря, господин известен. Моля ви сега, оставете ме. Избрах да почивам на този остров, защото е единственото място в света, където всеки вече има световен рекорд. Не го знаех! Трябва да прочита. Остров Плодова салата е пълен с рекордьори! Добре, давай, Бунга. Господин Г е рекордьор с най-много слънцезащитен крем. Това ще ме предпази отпред. А рекордът на Бинго е, че се бои от най-много неща в света. А крушата Тифани държи рекорда за най-фалшивата певица, излизала някога на сцената. Списъкът продължава. Както виждаш, всеки тук има световен рекорд. Освен мен. И аз трябва да имам. Не днес, орехови приятелю, аз съм тук на почивка и в никакъв случай няма да регистрирам световен рекорд. Трябва! Ти слушаш ли ме? Между нас казано, като диня на диня, той не се отказва. Никога! За това се предайте, докато още сте малко раздразнен. Ако трябва, измислете нещо. Най-лудият орех в света, все едно какво? Или ще съжалявате. Категорично не. Без рекорди днес. На почивка съм. Значи сте обречен, приятелю. Ще ме оставите ли? Обречен. Това ужасява ли и друг? Господин Рипли! На лицето ми балансират 100 морски таралежа. Рекорд ли е? Не, рекордът е 1000. Сега се махай. Добре, ще опитам пак. Толкова е тихо и мирно. Сам съм и онзи кокос не ми досажда. Хей, Рипли! А най-големият парашут на света? Не, вече е правено. Добре, тогава най-дългата патешка имитация?
Как беше? Не достигна рекорда за най-дълга имитация на патица с над 2 минути. А най-хубавата катастрофа с парашут? Не. Какво чудесно място за пикник. Може да се люлея на ръба на скална бездна, но поне съм сам. Хей, господин Рипли! Какво правиш? Нищо! Опитвам се да поставя световен рекорд за най-опасно каране на кънки! Не мисля така. Докато държа мечка? Не, И лъв? не, И акула? И жонглирам с тях? не. Ако беше гърмяща змия, щеше да е рекорд. Сега чупка преди да пострадаш. Добре, ти си експертът. Слънцето е приятно. Най-после малко покой. Та-да! Най-голямата топка от фолио! Бих казал, че пак сбърка. Има топка много по-голяма от твоята. Нима? Виж сам твоите бананови приятели. Да, топката им е доста голяма. Добре, а рекорд за най-умен мозък е равно на m по c на квадрат. Не, Тогава рекорд за най-голям зъб, не, най-много целунати кобри, не, най-дълги мустаци и брада. не. Просто спри. Ще ти кажа нещо. Приближаваш световен рекорд. Нима? Какъв рекорд? Ти си най-досадният кокосов орех в историята. Колко съм близо? Много близо. Сега чупка. Обречен. Това досадно ли е? Детска работа. Мога по-добре. Поща! Пакет за господин Райпент. Нека позная какво е, може би кокосов орех. Нека видим. Странно, бих се заклел, че... Хей, господин Райпент, гледай! Имам ли рекорд? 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 Не! Не те пипам! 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 О, не! Чакай! Не мога да присъдя рекорд за досаден кокосов орех, защото за мен си досаден, но за друг може да си мил и сладък. Да. Много мило, момчета. Но аз още нямам световен рекорд. Явно ще продължавам да опитвам и да опитвам и да опитвам и да опитвам и да опитвам. Ще опитваш още малко, защото сутринта напускам острова. Ще трябва да дойда с теб. Ако те следвам много, много дълго време, някой ден ще имам рекорд. Може ли и ние да дойдем? Да, ще бъде супер. На лодка ми прилушава. Прилушава ми още като мисля за лодка. Чудесна идея! Да, върви с господин Райпент и вземи и приятелите си. О, забрави един! Не, чакай, току-що осъзнах, че вече имаш рекорд. Не, няма! Да, има. За опита да постави най-много рекорди за един ден. Мой световен рекорд. Много съм щастлив. Щастлив, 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 щастлив. Часът е 6. Трябва да тръгвам. Защо? Има малко време да си тръгнеш и да впишеш опита ми да поставя най-много рекорди за ден.
Трябва да съм сигурен, че никой няма да го щупи. Ако ти трябвам, съм на луната! Ура! За мен! Нали ви казах? Обречен! Замръзнали във времето. Температурата днес. Жега! Бинго, да се повозим! Фред, къде си? Каза, че днес ще ми помогнеш. Помагам ти! Поддържам фирмата за сладолед. Това е новият ми приятел, Ванилия. Приятно ми е, господин Череша. Бинго! Как очакваш да спя и да правя тен в тази жега без сладолед? Идвам веднага, господин Г. Това не е сладолед, Бинго, а захарна супа. Сладоледът трябва да е студен, студен! Ще ти го охладим, господин Г. Сладоледът се доставя бързо, преди да се стопи. Разбързай се, иначе Какво? Иначе ще наема сладоледената маймунка. Сладоледена маймунка, двоен с фъстъчен крем. Леден, студен, точно както трябва. Тя го хвана с голи ръце и ви удари в лицето. Да, но това ме разхлади. Хей, искам сладолед и да дойде веднага. Първият ти клиент. Занеси сладоледа преди да се е ступил. Дали ще можеш? Абсолютно, господин Г. Заповядай, Бинго! Благодаря, Фред. Бедният Бинго не се справя, нали, момчета? Давай, Бинго! Давай, Бинго! Почти стигнах. Не! Заповядай, госпожо Сливка. А ще дадеш ли сламка, синко? Какво ще правя? Докато занеса на някого сладолед, той се е ступил. Да видим. Как да помогнем на Бинго да носи сладолед? Защо не използваме машина на времето? Не съм машина на времето. Просто сложиха часовник на главата ми. Така казваш ти. Той е най-киселата машина на времето. Аз също имам машина на времето, но моята не се оплаква. Фред, аз... Просто погледни. Фантастичен времетрон. Водо и удароустойчив. От вечна до едногодишна гаранция. Което дойде първо? Фред, щом часовникът ти е фантастичен времетрон, не значи, че наистина е машина на времето. Наричаш часовника му лъжец? Извинявайте, просто... Представете си, ако наистина беше машина на времето. Щяхме да пътуваме във времето. Фред, щом часовникът ти е фантастичен времетрон, не значи, че наистина е машина на времето. Наричаш часовника му лъжец? Това сме ние преди 15 секунди. Работи! Върнахме се от миналото. А сега накъде? Да се върнем много назад във времето. В Тексас. Не мисля, че е възможно. Не и с твоето отношение. Неверник. Момчета, първо трябва да използваме машината да помогнем на Бинго да разнася сладолед. Качвай се! Ако се върнем във времето, ще занесем сладолед на госпожа Сливка, преди да го е поръчала. Госпожа Сливка? Госпожа Сливка! Събуди се! Кръци!
Момент, синко. Да си взема портмонето. Знаеш ли, Фред? Вече знам какво мислиш, Бинго! Ще върнем календара още по-назад! До зимата! Сладоледът не се топи на студ! Качвай се! Сладолед! Идва веднага! Юни! Април! Октомври! Декември! Опа, забравих. На остров Плодова салата зимата е като лято. Ще се върнем във времето, когато наистина е много студено. Здравейте! Да сте виждали каменната ера? Ако паднем вътре, сладоледът ще се стопи. Да се върнем още назад. Ледената епоха! Идеално! Нали, момчета? Ние замръзнахме. Дори млякото ми замръзна! Какъв е този звук? Отрязан косъм. Числото 5. Не! Мисля, че е големият снежен плод! Спокойно, Бинго! Ще ни спася! Големият снежен плод ни гони! Не е ли супер? Фред, използвай часовника! Махни ни от тук! Върнахме се вкъщи! Беше забавно, но ни трябва съвсем различен подход. Слава Богу! Ще отидем в бъдещето! Там, където е Тексас. Не. Все някой е измислил как да не се топи сладоледът. Към бъдещето! Заместили са ме, а сладоледената маймунка е използвала доставките на сладолед да стане зъл владетел на острова. И ти ли, маймуно? Може би не, Бинго! Това е едно възможно бъдеще. Продължаваме! Добре дошли в бъдещето. Решихме всеки съществуващ проблем. Натъртване, изгниване, презряване. Това е мястото. Извинете, сър, как пречите на сладоледа да се топи? Какво? Лут ли си? Никой не го може! Невъзможно е! Не се изчислява! Да си вървим. Не се изчислява! Не се изчислява! Не се изчислява! Бинго! Къде си, Бинго? Извинете, господин Гринрайн. Бинго, давам ти 1 минута да занесеш сладолед на госпожа Сливка. Или си уволнен. Маймунката чака за мястото ти. Една минута, Бинго! Фред, какво ще правим? Ще използваме часовника! Фред, топката ще ни размаже. 5 секунди назад! И обратно там, откъдето дойде! Малко помощ. Не, това е Бучи. Да хвърлим малко светлина и да го върнем там, откъдето дойде! Почти стигнахме! Фред, слънцето! Лятното време пести енергия! Върни се с 5 минути! Успяхме! Заповядайте, госпожо Сливка.
Колко е студен. Замръзвам. 3, 2, 1. Браво, бинго! Сладоледена маймунке, уволнявам те! Хубав часовник, господин Гринрайнд. Това е хронометър, Фред. Хронометър? Не, Фред, не дей! Беше страхотен ден, нали? Така е! Искате ли да се върнем във времето и да го повторим пак, и пак, и пак, и пак? Добре, да тръгваме! Ролите озвучиха артистите Цветослава Симеонова, Константин Каракостов, Станислав Димитров, Светломир Радев, Елена Бойчева. Преводач Силвия Вълкова. Тон режисьор Стефан Македонски. Режисьор на дублажа Поля Цветкова Георгиев.